Бяхте, е изключителен. Сега отиваме към едно място, на което също имаше много купон, стената на Пампорово. И най-важното е, че кадрите оттам също са страхотни, много атрактивни. Става въпрос за световното първенство за професионални ски инструктори, което се проведе в родопския ни курорт. Нашия кореспондент от Смолян, Величка, ни е подготвил много хубав материал. Пампорово има всички шансове да бъде домакин на Световния конгрес на ски учителите Интерски Интернешнъл през 2019 година. Това е заключението на президентите на Международната асоциация на професионалните ски учители Изия Риет Кампел и на Интерски Ерих Мелмър, които наблюдаваха провеждането на световното първенство на Изия в Пампорово. За първи път родопският курорт беше домакин на един от най-големите спортни форуми на професионалните ски учители в света. За двудневната надпревара на писта стената се събраха над 100 участници от 15 нации. В програмата на състезанието бяха включени дисциплините гигантски слалом, паралелен слалом и синхронно каране на демо тимове. Надпреварата на демо тимовете е ски учителската дисциплина. Надпреварата на демо тимовете е така върха на това състезание. Тя е най-атрактивната и най-типичната дисциплина, която показва фактически техните умения. Ски учителите от Швейцария се изявиха като безспорни фаворити на това световно първенство. Те заеха първите места както в гигантския слалом, така и при демотимовете. От българските представители най-добрите постижения бяха седмите места на Милчо Ляпев и Гергана Шокова в гигантския слалом. Националният демотим на България също се представи добре и зае престижното шесто място. За мен е гордост в отбора и мисля, че всеки един, който бъде в този демотим, може да изпита едно изключително прекрасно чувство да бъде в този отбор. А вие показвате синхронно каране, съчетания. Това ли е демонстрацията на красотата на ските? Именно, да. Ние правим синхронни съчетания. Това е част от красотата на ски спорта. Показан под друг ъгъл, разбира се. Но е едно изключително прекрасно нещо да видите синхронно каране на няколко човека. Най-важното за участниците в тези състезания е да участват, да се забавляват, да се представят максимално добре и да могат да комуникират с колегите си, да могат да обменят информация, опит, да си сверят часовника, кой до къде е стигнал. И затова ние сме толкова горди, че ние сме арената, на която това се случва. За кратко време Сдружение Българско ски училище и Пампорово са се справили перфектно с организацията на състезанието, коментираха чуждестранните участници и наблюдатели. Ако трябва да оценя по скалата от 1 до 10, бих дал 9,5. Организацията е страхотна. Пампорово е един от най-добрите зимни курорти в Източна Европа. Разполага с прекрасни писти и страхотни възможности. Смятам, че е добра кандидатура за Интерски конгреса през 2019 година. Кандидатурата на Пампорово вече е представена от Българско ски училище и предстои решение на международните организации. Да кажем, че всеки, който отиде на ски курс в края на 5-дневно обучение, започва да кара така. Да, точно така. Шукуваме се, естествено, но няма значение. Особено като Милчо Ляпев, да. Който дълги години се мотаваше с националните отбори по ски, е мой много добър приятел.